здрасти хора, и днес правим още едно видео, как ще играем този път с Спайк и ще изиграем две игри за един стар дроп и едно яйце, да видим какъв букук ще ни се падне. Пожелайте ми някакъв късмет. Тефо, дай ми късмет. Еди, ти ми дай късмет. Я сигна. Обидите за да така е скъно. Ама... И за нига. Обидите за угодалите. Хора, Едгар е тук. 2 милиона последователи. Не трябва да умираме. Защото това е видео. Да, защото това е видео. Няма как да умрем на 9-то място. Аз ще кемпете тук. Вижте. Да стигне 20. Гледайте сега, дай на майка. О, шит. Да теба и Лилито. Ама. Аз ще почна на нови. Я си. Пейте. Ами, амарга бега до бедево, дево. Текере, текере, Петер, бедево, дево. Нига. Иди нахуй, бабайо. Стай ми Ерена, бе. Как ще кемпиме тук, докато не стане шоудаун? Тихо. Хора, ще играем тук, докато не стане шоудаун. Ариана ти да погледне. Ще кемпиме тук. Вижте. Милинг кактус. Вижте колко е яко. Чакаме за шоудаун. Не искам да се показвам, защото ще ме убият. Лада, Сигма. О, трето място съм. Юри, шоудаун. Шоудаун, хора. Ето сега. И ето хора, сега ще отваряме Star Drop. Отваряме Star Drop. Ето. О, на Dynamite King. Окей, това е окей. Сега ще играем за яйце. Здравейте хора, аз съм баща ти сега ще ти е за Не! Разваляш видеото. Ред Годила бъс. Някой има Ред Годила. Мелик буквално разваля видеото. Ето хора, сега пак ще чакаме за шоудаун. Тук ще кемпиме. Вижте Едгара какъв е токсик. Идвай, патенце, идвай, сега ще райбос. Пак ще шибани Едгар. Шибан Едгар. Ама уверете се за Мелик Мехмед коктейл. Шибан Едгар. Гледайте видеята на боксинг вид. Дирчан. Тихо бе, я не го знам тихо бе. Добре, чайте сега да видим дали има още Едгари. Къде си Едгар? Умрях. Отваряме! Бягайте! Не! Vai лайка и то се показва лицето. Не, няма. Не. На 1000 последователя. На 1000 абоната спирам лицето.